Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. След Гран При на Австрия, в навечерието на Гран При на Великобритания, разбира се, че голяма група въпроси са свързани с инцидента между Шарл Люклер и Макс Верстапен, Константин Димитров, Радостин Савин. Още два подобни въпроса има, които касаят начина, по който в крайна сметка бе взето решението от страна на рейс контрола Макс да не бъде наказан, победата да бъде за него, а Шарл Люклер да остане на втората позиция. Също много коментари, разбира се, имаше и по това решение още в деня на състезанието, както и след събитията в Гран При на Канада. Ще ми се да хвърля малко светлина към онова, което разясниха от FIA, от което говори в най-голяма степен Майкъл Маси, новият, как да кажа, рейс директор в Формула 1, от когото зависят в огромна степен най-малка част от решенията в спорта в момента. Първо, той беше в известна степен малко арогантен в анализа, който направи много късно вечерта след края на състезанието в Австрия, заявявайки, че не би трябвало да се прави каквато и да е аналогия в действията на комисарите, на рейс контрола в миналото спрямо това, което се случва в момента. Защото очевидно имаше пак страшно много аналогии между събитията между Шарл Люклер и Макс Верстапен, между това, което стана между Себастиан Фетел и Луис Хамилтън, в миналото на първия завой Нико Росберг, Луис Хамилтън, в Монте Карло през 2016 година по същия начин Луис Хамилтън и Дани Рикардо и така нататък и така нататък. Той беше много категоричен, че в крайна сметка правилата се променят и решенията не би трябвало да бъдат идентични година за година дори. Независимо от факта, че според мен няма кой знае каква промяна в правилата и развитието им съвсем не е в посока да стават все по-строги или нещо подобно. И на тази база той каза, че дори не бива да се търси какъвто и да е пряк вариант, при който да бъдат обвинени, защото един от вашите въпроси е свързан с това, че при един инцидент, примерно в Канада, нямаше контакт между автомобилите, в Австрия имаше, как един инцидент се решава по един начин, другия по друг. Той обясни, че не бива да се гледа и назад в миналото. Инцидент за инцидент са абсолютно различни. Всяка ситуация е несъвместима с другата, защото при един инцидент, примерно, има излизане на автомобил от пистата, докато при инцидента в Австрия няма. И общо взето, не бива да търсят хората каквато и да е аналогия и решения, които са извън това, което взима рейс контрол. Рейс контрол е този, който решава и всички трябва да се съобразят с това, без много-много да коментират. Имаше един въпрос на колега, който в крайна сметка го попита, а не е ли по-добре наистина целият този правилник, както каза Себастиан Фетел, да се изгори и да се напишат много по-категорични правила, на което той отговори, че за сега такава перспектива не се очертава. Тъй, че как да кажа, събитията винаги могат да се гледат от една от друга гледна точка, в зависимост от това кой ги разглежда, на кого е фен, по какъв начин тълкува правилата. И действително е адски сложно да бъде намерено златното сечение на всяка една ситуация. Защото, примерно, се оказа, че комисар и по време на надпреварата в Монте Карло, тогава, когато Луис Хамилтън се защитаваше от Дани Рикардо, е бил същия човек, който е и комисар в Гран При на Канада, именно Емануеле Пиро. Тоест, Емануеле Пиро в едната ситуация отсъжда по един начин, в другото състезание отсъжда по друг начин. А ситуациите специално в Монте Карло и в Канада са еднакви. Що се отнася до моето лично мнение, то е свързано с това, че при всички случаи аз смятам, че Макс нямаше нужда да бъде наказван в Австрия и това действително се случи, но по същия начин смятам, че нямаше нужда и Фетел да бъде наказан в Канада, което обаче не се случи. Тоест, по принцип, за мен философията в подобен тип двубой трябва да бъде насочена към това пилотите да бъдат наистина оставени да се състезават, да има тези
как да кажа, контакти в някаква степен, които винаги ги е имал в спорта и които в миналото абсолютно по никакъв начин не се разглеждаха от комисарите. Сега започва едно вглеждане в всяка една ситуация, в всеки един конкретен случай. И вместо да се концентрират усилията и вниманието на екипите, на хората, на пилотите към това да се борят пряко на пистата, то се концентрира върху това как да бъдат представени нещата пред комисарите, защото те решават в крайна сметка какво решение да вземат. В Австрия, още буквално веднага след състезанието, между другото трябваха им на маршалите 3 часа сигурно, за да разгледат в крайна сметка и да намерят някакво обяснение, някакво решение за това защо не наказват Макс. В крайна сметка Матия Биното слезе в падока и каза, за мен ситуацията е много близка до тази, която имаше в Канада. Той се опита да го извади от пистата, не му остави достатъчно място и така нататък. Това е неговото тълкование. Тълкованието на друга част от хората беше, че в крайна сметка не е така, че да, той затваря завоя по-късно. Самия Макс призна, че е спрял по-късно вътре в завоя, но в крайна сметка това е състезанието. От годините в картинга по този начин се изпреварват. Изведнъж във Формула 1, ако има подобен инцидент, ако той беше наказан, пак щеше да има страшно много недоволни. Просто тя действително да има много повече яснота по начина, по който се прилагат тези наказания, да бъдат по-добре формулирани. Имаше един въпрос на наш читател, който беше свързан с това, не е ли по-добре да се въведе вече някакъв софтуер. В крайна сметка живеем 21 век. Софтуер, който да отсъжда подобен тип ситуации. Може би това съвсем не е лоша идея в крайна сметка, макар че пак се връщам на онова, което говори новия рейс директор в Формула 1 и начина, по който излага той тезите, че един вид ние някакво да му се бъркаме. При всички случаи, някакъв тип компютърни симулации, които трябва да попадат в определени групи, могат да помогнат на комисарите за това да взимат по-коректните решения. Защото сега се връщаме в епохата на футбола от преди видеонаблюдението, т.е. от преди тълкуванието на част от ситуациите с видеоповторения, които те правят. А Формула 1 е много по-технологичен спорт, би трябвало в Формула 1 всичко това да се разглежда много по-прецизно и точно. Тъй, че има, разбира се, предложения за постоянни комисари, които да един вид да отсъждат по един и същи начин. Но пак давам пример. И това не е решение. А що се отнася пък до съмненията, че един вид ФИА помага на Мерцедес и на Луис Хамилтън, и там няма много логика, защото от това, че Мерцедес има тази тотална доминация тази година в Формула 1, всъщност и Либерти губи. И те би трябвало да търсят нещо съвсем, съвсем различно, което може би наистина е по-пряко свързано с това да се намери някакво модерно, наистина софтуерно решение, с което да се отсъжда поведението на всеки един пилот. Не знам дали е възможно, дали в обозримо бъдеще това ще се случи, но е по-добрия вариант от тези безумни спорове и най-вече непостоянни и неточни отсъждания. Развиват се правилата, окей, но аз не виждам да има някаква допълнителна формулировка тази година в правилата, спрямо това, което беше преди 2-3 години. Но пак се връщам на коментара, който направи Майкъл Маси, че видите ли, в крайна сметка те са тези, той отговаря за 9 състезания вече в Формула 1 и може да носи отговорност само за тях. За това какво е било преди това, един вид той няма никакво участие, което за мен беше едно малко странно извинение. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.